Кракен CEO-то Джеси Пауъл днес заявява, че поради повеличаването на престъпността в Сан-Франциско и как се казва, фейлиър, как е фейлиър бе на български? Провала на DA. DA пък какво е? DA е главен полицай или прокурор ли е? Къв е там? Прокурор ми ще е DA. Слушаме монстра. Официално заявление от CEO-то на Кракен, които техният хедкотър, главният им офис в щатите, бива затворен. Той се намира на Market Street in San Francisco. Дайте гугълнем. Market Street San Francisco. Това ли е Market Street? Та някъде тук е бил техният главен офис. И само забележете, на това Google Maps, което е от 2021 година, няма никакви бездомници, не изглежда да има някакви проблеми, нали? Всичко изглежда напълно нормално, нали? Обаче реалността в момента е съвсем друга. Ето ти един бездомник. Може просто много са влошили нещата през следната една година. Та те каза, че затварят офиса заради редица служители, които са били атакувани, тормозени или ограбвани по пътя към работа, към офиса. А бизнес партньори ги е било страх да посетят офиса им, след като са станали и те жертва на престъпления там. Престъпност. Психично болни, използване на наркотици, тези неща са извън, out of control, са такова, са прекалени, нали? В момента има просто твърде много такива случаи. Ще седам, че му заболях краката, вече сте прав, така. Тъй, да пускам камерата, така, тъй, да. Което е ужасно много нерепортнато реално, защото се има за, ами то е така тук, тъй или неч. И тъй като е така, нали сега, какво има да го казва на полицията? Те знаят. Полицията, освен това, арестува някой от тези престъпници, но благодарение на дистрика Търни, дами ще покрора това, Чеса Болдин, и те catch and release. Хващат, задържат за малко и опускат. Стигат така нещата се случват, че редица хора, които е можело да не умрат, да не бъдат убити, биват убити. Защото ги хващат тия престъпници и ги пускат. Сан Франциско не е безопасен. И няма да бъде безопасен, докато прокурора не се смени или започне да следва закон, който помага, служи на следващите закона граждани, а не да служи на тия, които са престъпниците. И реално те биват защитавани. 6 април Джеси Пауъл, CEO. Лудница. Лудница просто. И това е Съединените американски щати, това е Сан Франциско. Това не е някакъв убит град, нечуван или нещо такова. На 100% беше така последния път, когато бях там, което беше преди 2,5 години. А чувам, че сега е много, много по-зле. Всички ще се местят в Тексас. Моля ви се, не идвайте тука.